двора какво има? А? Млади такива. Цветя? Всичко беше. при- при- Не мога да го кажа. В какво? Припълнено нещо? Жена, не. Да? Жени. Да? Пълно беше с Да. жени. И след това спят и спят и никой няма така, който да не мога да го кажа. Да. Що смееш, може? Смея се, че не мога да го кажа. Няма нищо, като се сетиш, ще ме го кажеш. После като се сетиш. Поразходи са хладничко тази сутрин. Да. Гледай какво хубаво е. Кои са хубави? Поляните? Да, Хубави. Сега след дъжда бухнала тревата. много хубаво. Да, Много красиво е.